А ние спрямо Римо като се църква се различаваме с това, че например, при истински случай, един професор по догматика, жена Барбара Ханеслевен, изгради тезата си във връзка с един проблем, изцяло върху някаква научна литература и за нея това е догматически издържано. При нас това не може да се случи. Ние приемаме канонични книги, книгите, които носят нашето спасение или които са база и основа за нашето спасение. Това е различното четене на Библията днес и това е, може би, не може би, това е обяснението, защо, например, България, Римокатолическата общност или представителите на тази църква, четат синодалния превод, защото там могат да намерят своите дефтерокранични книги. Те не ползват протестантския превод, защото той за тях е в непълнота. Та четем един Стар Завет или трябва да четем един Стар Завет, в който нашата традиция, отразена в синодалния превод от 25-та година, се съдържат 39 канонични книги, такива каквито юдеите са ги възприели. Според нашата традиция ги делим обаче на законоположителни, исторически, пророчески и учителни книги. Те ги делят в три дела, както казахме, закон, пророци и писания. Ние четем тези старозаветни книги, плюс родилите се в най-вероятно голяма част от тях, въпреки че има такива, които в Палестина са написани като Исус син Сирахов, плюс появили се към тях допълнителна литература, влезнал чрез Александрийския сборник в нашата или християнска традиция неканонични книги. Освен това, само още една скобка, да знаете, много често виждате едни звездички отдолу по текста, пише, този текст е взет от гръцкия, примерно, или някакви такива подобни бележки, или пък тази книга е написана на гръцки език. Освен тези 11 неканонични книги, имаме и включвания в някои от каноничните книги, които са неканонични части, например, книгата на пророк Даниил, ако я отворите в различните традиции, ще видите, че някъде има до 12 глава, а другите до 14 глава. 13-14 глави са неканонични по тази причина. Съществуват в изданията на синодалния превод, но не съществуват в изданията на протестантската Библия. Най-общо ли това е нещо, което искам да ви кажа. Сега, тук някъде, където свършва Стария Завет, тук някъде започва Новия Завет. Големият въпросителен е дали има нещо общо свършването на Старозаветните или оформлението на Старозаветния канон с началото на Новозаветния канон. Дали християните не са казали, вижте какво направиха юдеите, дайте да направим ние също с нашите новозаветни писания. Това е един въпрос, който остава отворен и който може би по-нататък, ако се стигне някаква дискусия между новозаветници и старозаветници, бихме могли да влезем точно в този преход, той е много интересен, защото всичко се случва в един и същи момент. Всичко се случва горе-долу на едно и също място. Става дума за двете най-сериозни монотеистични религии. Дали има някакво влияние? Безспорно има. Старозаветният канон, такъв какъвто го оформи с вас много лекичко, лесничко, всъщност не е толкова лесен процес. И векове след това има проблеми, има дебати. Например, книга Естир, дълги години след това самите християнски писатели се колебаят канонична ли или не е канонична. И то по една много проста причина. В книгата Естир няма споменато Божието име. И си вика, как може да е тази свещена книга, като вътре няма Божието име, нали? Това са като, как може да е партийна литература, като вътре не е споменат Тодор Живков. Много така изглеждат нещата, нали? Няма логика за тях. И въпреки всичко, трябва много време минаваме, защото вижте, минаваме през 85-то апостолско право, 2-ри Труски, 5-6-тият събор, не почитайте, Лаодикийски, 5-6-тият Труския събор, минаваме през всички тези постановления, където църквата повтаря, това са книгите на Стария Завет. И винаги има някой, който не е разбрал и пита. Има послание, 32-то пасхално послание на Свети Атанасий Велики, което ясно изборява кои са библейските книги. И въпреки това има локални традиции, места, където него ви казва, дали това са точно книгите на Стария Завет? Дали тук да не сложим еди коя си книга? Еми нищо чудно, в ранните векове в Александрийския сборник към Новия Завет са били прибавени посланието на Свети Климент Римски, пастиря на Ерн, те са били възприемани като част от Новия Завет. Днеска това звучи много странно.
Но по същия начин Старозаветния, вижте, той има 20 века развитие и в един момент на един ден просто да каже, че стоп, не е било много, не е било никак лесно. Така че дискусиите от това какъв, кои книгите от Стария Завет трябва да се четат, продължава нататъка и в християнско време. Юдеите имат един термин, който е залегнал в Талмуда. Талмуда е техният сборник. Талмуд означава учение, глагола ламат. Това е един сборник с различни постановки по различни въпроси. Имат един цял цикъл въпроси, свързани с култовата чистота. Те не наричат книгите канонични, не канонични. Те ги наричат книги, които правят ръцете нечисти и книги, които не правят ръцете чисти. Тоест, това е идеята. Ако една книга е свята, канонична, свещена, боговдъхновена, ако я докоснете, с това сте нечист. Трябва да се измиете, защото може да докоснете нещо профанно и да принесете свещените флуиди от тук върху профанното, върху микрофона, например. Тоест, тази книга прави ръцете нечисти. Тя е канонична, тя е боговдъхновена книга. Тя има такъв термин. Там, в самото юдейство, има дълги спори дали книгата на Исус син Сираков прави ръцете нечисти или не ги прави ръцете нечисти. Тоест, канонична ли е или не е канонична? В крайна сметка се утвърждава идеята, че това е неканонична литература, въпреки че и до ден днешен това е една от книгите, които най-много се използва. Така или иначе, това го казвам, за да подчертая, че процеса на оформянето на старозаветния сборник и преминаването му в канон не е никак лек, както за юдейската общност, така и пък за нас, християните, които по някакъв начин се явяваме наследници на тази литература. Тя не е наша, ние просто я приемаме от тях. И затова, каквото и да казваме, както и да говорим за Стария Завет, призовах да не забравим, че това е юдейска литература, да не забравим, че те си имат техните си съображения за приключване, за оформяне на Стария Завет, затова той да изглежда точно така и прочее, а не да не да е по някакъв различен начин. Техните стремежи да предадат божественост на този текст са толкова големи, че те измислят специални букви, разтегнати букви, които пишат там, където остава празно място върви папирус или пергамента, пишат и остава празно място. Има опасност някой да отиде да добави нещо, не особено с нашето развито усещане за изкуство в туалетните и така нататък, пише на всякъде стени и прочее. Те тази дупка и я запълват, като разтягат буквата, последната буква толкова много, че да заеме цялото място. Да няма опасност някой да добави нещо. Пречи мене за какви тънкости развити, само и само да се опази свещеността на този текст. И затова казвам, ние трябва да бъдем много внимателни, когато говорим за Стария Завет, защото те са го опасили, те са го завещали такъв, какъвто е. И ние наистина трябва да се съобразим с това нещо. Та този е Стария Завет, който се опитваме да четем днес и който трябва да четем днес. Поне като обем, като съдържание, като вид литература, видове книждина, разлики има. Обаче искам предварително да се разберем, че разликата не е нещо лошо. Значи, става дума за много прости неща. Езикът е най-динамичната система. Ако почнете да разглеждате преводите на Библията от самото начало, ще видите, че горе-долу на всеки 100 години се ражда необходимост от нов превод. И това не защото Библията се е променила, а защото езикът се е променил. По тази причина много вероятно, не много, задължителна е промяната на текста от славей по време до примерно 30-те години, когато се правят първата или втората ревизия протестантите. Нормално е тази ревизия, дори би казал задължителна. Пример, 25-та година, превода на Светия Синод, има думи от сорта на заворка. Знаете ли какво означава? Не. И аз не знаех. И почна да търся какво означава. Но тази дума стои вътре. И като четем текста, какво разбираме това? Дали ще го четем на еврейски или на български с думи, които не познаваме, какво значение има? Тоест ние не разбираме. А идеята е, Христос казва, идете научете всички народи. Тоест писанието има за цел да ни научи нас. Ма като ни го разбираме, какво ни учи? Тоест, преводите не се появяват, защото другите са лоши. Преводите, новите преводи се появяват, за да могат да предадат текста на говоримия в момента език. Така че аз наистина искрено се надявам вие да не се притеснявате от нови преводи. Вие трябва да се притеснявате от онези текстове, които са вече неразбираеми. Нашите деца не разбират текста от 25-та година. Заявявам, че имам две деца и съм ги пробвал.